представя куп творчески таланти. Не. Ти какво ще правиш в момента? Риби на пирамидата. Рибки. Браво на тебе. Здравей, Диана, ти какво ще правиш? Много е красиво. Много е красиво. Здравей, Нина, ти какво правиш? Ами аз да оформям тук едно шишенце с едни рики, да. Това ни е последната страст, рисуването върху шишета. Ама разбира се, ние не правиме само това. Много други. Да, както виждаш керамиди, където всеки с помощта на фантазията си може да направи каквото си пожелае. Тук ограничения няма. Кой каквото иска, това прави, когато го иска и разбира се, резултатът винаги е превъзходен, защото всичко се получава с огромно удоволствие и с много талант. Това, което работи децата тук при нас. И както виждаш, нашия шкаф леко по леко се запълва, имаме най-различни неща. В началото започнахме с мидичките. Една туба силикон, един плик с миди и разбира се много фантазия, да. След това направихме и нашата запазена марка и аз много държа да ти я покажа. Ето това е. Малката русалка. Много я обичаме, много я харесваме и не само ние, тя не те продава. Да, всеки, който е виждал, да ти кажа, дори малко ми завиждат за нея, че сме си измислили. Благодарение на Ивчето, Ванеса, го имаме това прекрасно същество тук при нас в това отделение, където са нашите морски. Значи това се наричат звънчета, точно така. Това е един спомен от лятото, когато дойде есента и задуха тия по-силните ветрове. Ако си го сложиме на прозора с звънчето, то ще издава звуци. Нещо интересно, което аз също много харесвам, това са прекрасните картуни и тази ми е любимата. Защото прилича на момиченцето, което я направи. Да. Тук са горе вече огромната колекция, огромната колекция от шишета и не на последно място любимите ни керамиди, върху които децата с страшно удоволствие започнаха да рисуват и се връщат към тях. Явно керамидата е нещо, което дава възможност да се развити фантазията. Там може да се рисува. Да, там може да се рисува с буи, там може да се рисува с пастели, там може да се рисуват салфетки. Също. Едно нещо, което е страшно нестандартно, нищо, че сме го скрили тук отдолу в шкафа, обаче ние доста време така... Престилка? Не познах. Това е част от нашото пране. Тъй наречено пране. Значи, една техника с тампониране, децата страшно я харесват. Да, не само птички, имаме и или животинки. Най-различни, да. Не си ги виждал, ето един весел слон имаме тук. И така нататък. Също така много забавно беше на децата, когато изработваха и картички. Там са горе нинче картички. Картичките, да. Радо, ти ще ми помогнеш. Хайде да развикнеш кутията. Картички. И сега ще покажем действително едно съкровище. Така. Това са... Квилинг. Да, както Ани подсказва, квилинг. Тук по-големите дечица. Това е от някоя много малко, сигурно. Не, това е моя Радо. Тук вече със салфетна техника един вид декупаж се опитахме да направим. Да, изрязани салфетки на морска тема, на пролетна тема. Старата блуза как може да влезе в употреба.
Като изрежеш украсата. Да, не ги изхвърляйте. Просто имаме рисувани, типичната картичка. Ето отново. Китайски. Да, зависи от салфетките, с каквото разполагаме. Една много хубава. На морска тематика. Нещо нестандартно като картичка. Аквариум. Любимите риби, които с огромно удоволствие винаги карам Любена да ми ги рисува, защото много ги харесвам. Отново декупаж. Ето една по-нестандартна поставка. Една специална картичка за специален повод. Тук помогна Ванеса. Много малко и сладко. Рисуваните. И така леко по леко кутията почна да ни се и... Да, тази е действително находка, тая картичка. Ето още една весела картичка за рожден ден. Ами както виждате, имаме подготовка да честитим на всеки един живущ в село Долни Вадим по всякакъв повод да му честитим. Имаме огромен набор от картички, които са правени от децата. Така че само поводи да имаме. А тази с препратка към Олимпиадата, която завърши съвсем наскоро. Не можахме да стигнем до Лондон, обаче пък си направихме картичка. Хареса ли ти? Да, не бяха лоши. Направо са чудесни, бих казала аз. Направо са чудесни. А ти пък какво правиш на мен? Това е Ани, тя в момента какво прави? Ами аз довършвам тази бутилка във формата на къщичка. Други ден ще ходим на един фестивал. В Оряховица? Не, в село Асеново. Казва се Банатски вкусоти. Традицията на моето село. Там ние освен характерни ястия за Долни Вадин, ще участваме и в конкурс за приготвяне на банатски ястия. Това ще бъде нашият подарък от клуб Творчески таланти за тяхното читалище. Харесва ли ти? Да, всичко е много красиво. Да, добре. Това беше клуб Творчески таланти. Аз съм Рада.